се. Това май аз го казах. Ами кой друг? Праха му магите. Утрете с Ленка. Сме вкъщи. Чакай да видя кафе. Ау, ще му париш. Какъв е въпросът? Какъв е въпросът, да? Кокошка на Нова година. Да, в нашата сцена на Нова година. Знаеш ли защо? Защото Ирина даде прекрасната идея да се събереме в тях. И аз казах, че съм на рожден ден. И казах, че съм на рожден ден на майка ми. И тя ми повярва, тъпата кокошка. Тя кокошка като на нашите приятелки кокошките. Същата кокошка и тя. Искам сега се обичам. Един вид. Да. Сега. Значи, има едно време. Губихме. Нашия вид. За кокошката. И яйцата. Двама влюбени седели. Това ли? Гуткат си. Двама влюбени седели. Да. Да. И той казал на момичето го гутка, нещо такова казал. И тя казала, кажи ми друга мила дума, нещо такова. Не има. Да, и той казал кокошка. Защо кокошка, бе? Защото ти ми седнала на яйцата. Ще бъда, че си гаден разказвач. Не, якър съм. Да, ами гаден си. Да. Виж, че ти ми се очите са сини. Да се приближим. Леко! Слимо сега. Слимо го обичи пред очите. Трябва да се трие, открие недостатъците. Така се виждам по-добре. И аз. Грозни вежди. Абе, ти ще му париш, бе. И аз имам грозни вежди. Аре, че на козмичик. Ще ходим на козмичик. При това видео ти ме излагаш. Чао. Чакай, абе, нищо не